Общинският съвет на Добрич прие план сметката по дейност чистота за 2023 година след едночасов дебат. Тя е в общ размер на 16 милиона 860 429 лева. Като разходите планирани за град Добрич са около 13 милиона лева, а разликата ще бъде възстановена от останалите 8 общини, които ползват депото в Стожер. В приходната част са включени постъпления от такса битови отпадъци с 100 000 лева повече в сравнение с миналата година. Общия размер на приходите е 6 милиона. Почти 5 милиона лева са разходите, които касаят събиране на битовите отпадъци и транспортирането им. Следващите параметри в разходната част се отнасят до третиране на битови отпадъци, които не са обхванати в управлението на масовото разпространение на отпадъци. Тази разходна част за следващата година е в размер на 9 милиона и 600 хиляди лева. 2 милиона и 100 хиляди ще бъдат осигурени за поддържане на частотата на уличните на площадите, алеите, парковете и другите територии.